На днешния 10 ноември, 35 години след демократичните промени в България, питаме какъв магазин имаше на улица Цар Калоян в София. Ако не се лъжа, мисля, че беше или Кораком, нещо подобно. Знаехме го, защото малко бяха местата, които бяха такива и имахме така желанието да си купим нещо, така наречената Кораком. А с какво го свързвате? Какво си купихте оттам? Ами ние като деца най-обичахме Тоблерон. Най-малкото, като ни заведяха родителите, трябваше да ни купят Тоблерон. Най-слабото изкушение, ако може така да кажа. Или поне чуждо изкушение. А иначе родителите ми си бяха купили Хитачи, някакъв касетофон беше, други неща, които не си спомням, но с добри винаги, с добри чувства и емоции, каквото и да си вземехме оттам. Не си го позволяхме много често, но все пак се случваше, което беше радост. Тук май беше, ето от среща беше Кораком. Да. Да. Имахте ли нещо оттам? Купували ли сте си нещо от Кораком? Не, аз лично не, но имах едно единствено влизане. Точно през 89 или 88 година. Както обикновено, дефицитни стоки и това беше причината да влеза. Просто да видя има ли го това, което търся, но нямах това, което те търсиха. Валута. Да, така е. С какво свързвате Корекомите? Ами свързвам ги с това, че стоките, които се продаваха в Кораком, ги нямаше в останалите магазини и трябваше да търсим долари, да купуваме на черно, както се казва, за да купим някои стоки. Аз съм купувала предимно за децата ми. Шоколадови яйца, тоблерони. А за себе си си спомням, че съм си купувала дънки и кожух. Пазите ли беше много скъпо. Пазя го още, $275 струваше това кожух. За тогава беше много скъпо. Какъв магазин имаше преди? Кораком, най-хубавия магазин в България. Скъпи бяха доларите и вървеха за черно, но имаше всичко. Дънки, мънки, цигари хубави, питиета хубави, всичко хубаво. И хората като слезеха от гарата, знаеха Цума, Мавзолея и Кораком. А вие какво имахте от Кораком? Ами на времето, да, Сет Морец, първото нещо, когато си купих цигарки, когато бях ученик. И после дънки, такива фанелки, нещо. Знаете ли какъв магазин имаше тук преди 90? Правния Кораком. А с какво го свързвате? С това, че хората са си купували яйца, гладови дънки, откъде да знам, сигурно това е. С хубави дрехи, най-малкото. А вие какво имахте оттам? А, и дрехи, и естествено шоколади, и такива разни неща обикновено. Аз най-вече дрехи. То всъщност беше подарък, то не беше просто да си купиш, да ти купат нещо сладко. Всъщност отиваш, купувате сладко, веднага го отваряш, взимаш, намираш играчката и се изглобяваш и там даже имахме някакви опътвания и до ден днешен си ги пазвам. Цяла кутия. Много обичах, в смисъл точно тогава се бях запалил по събиране на колекция на музика и повечето от музиката естествено беше вносна и така аз търсех касети. А знаете ли, че може да си купите оттам и коли, и апартаменти? Да, да. И за апартаменти? Коли купуваха хора, които преди му са работили в арабския свят. Mm-hmm. В Либия, в Тунис. Те можеха да си купуват коли, без да чакат, защото за кола се чакаше повече от 20 години. Разказвали са ми, че там е имало най-вече вносни стоки, които не е имало на други места, например шоколадови яйца, дънки и други стоки. Също цигари, каквито не е имало тук в България. Имаше стоки, които и да искахме, нямаше как да си ги купим. Като витрина към западния свят. Да, точно така.